Здравейте, започва Граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Днес предаването ни е посветено на няколко истории от Плевен, и които са обединени от въпросите кой и как управлява града. Отговорите ще търсим заедно с вас в следващия близо един час. Да видим най-напред първия видеоразказ от Плевен, след това да го коментираме в студиото. Утре ще бъде облачно и дъждовно. На много места се очаква да паднат големи количества валеж. Над югозападните райони валежите ще бъдат най-малко. Максималните температури ще са от 11 до 16 градуса. В планините времето ще бъде мъгливо и доста ветровито. Ще вали дъжд, който по високите върхове ще преминава в музея или лошото му управление, а по други по-различни причини. Според Стефка, атаката към нея идва след нейните публично заявени претенции, че община Плевен не се грижи за финансирането на музея. Аз продължавах да атакувам общината за допълнителни средства. Защо? Регионалните исторически музеи се финансират от общините и допълнително от държавния бюджет. Господин Стойков остави регионалния исторически музей само на допълнителните средства от държавния бюджет. По тази причина на 19 февруари на 2012 година дадох една импровизирана пресконференция пред плевенските журналисти за това, че община Плевен не си изпълнява задълженията. И естествено цитирах името на кмета, защото той е човек, който ръководи общината. И от тогава до днес, образно казано, бял ден не съм видяла. Господин Стойков вероятно се почувства лично засегнат от това, че някой си позволява публично да каже, че той в качеството си на ръководител на общината не изпълнява задълженията си и не само не ги изпълнява, а и нарушава българското законодателство. Малко след това бях извикана от шефа на човешки ресурси, господин Сотиров, който ми предложи от името на кмета да напусна доброволно, защото кмета не желая да работи с мен. Даже ми дадоха срок да си помисля. Аз категорично отказах. След отказа да напусне доброволно, Стефка Григорова е уволнена. Според нея за отстраняването й няма никакви законови или професионални мотиви. Това е и причината тя да потърси правата си в съда. Когато той ме уволни, заведох дело срещу него. Минахме през 3 инстанции, районен, окръжен съд и Върховен касационен съд, където потвърдиха неправомерното и незаконосъобразно уволнение. Но когато Стефка е възстановена на работа, я очаква нова изненада. Изискванията за заеманата от нея длъжност са променени и няколко дни по-късно й е връчена нова заповед за уволнение. Този път, защото кмета на Плевен Димитър Стойков, като нейн работодател, решава да промени условията, на които трябва да отговаря директора на музея. Най-ненадейно в изискванията към длъжността се появяват условия като владеене на чужди езици, научна публикация и други, на които Стефка Григорова не отговаря. В новата длъжностна характеристика, ето вижте, това е оригинала, това е писмото от господин Мирчев, ми се вменява. Така, първо, ето виждате тук, научни публикации, авторство или съставителство на книги, опит в изготвянето на тематико-експозиционни планове, на експозиции, изложби, авторство на каталози и чуж език, в скоби английски, немски, френски или руски. Така, никъде в тази длъжностна характеристика, която те са подготвили, не е записано, че директора трябва да говори 4 езика, като към изисквания към длъжността. И директора на музея след като стане директор, той трябва да ръководи музея. Не да говори чужди езици, не да прави каталози. Директор с такава компетенция по всичките дялове на историческата наука
представени в музея, просто такова животно не може да има. Заради действията на своя бивш работодател, кмета на Плевен, Стефка Григорова решава да направи обществено достояние неправомерното си уволнение чрез пресконференция в офиса на Граждански контрол в Плевен. Окръжна прокуратура установи, че Стефка Антонова Григорова в качеството си на директор на Регионалния исторически музей не е била безстопанствен директор, не е извършвала финансови злоупотреби и всичко това, което ми обвинява кмета Димитър Живков Стойков, е клевета. Апелативен съд Велико Търново окончателно и безвъзвратно потвърждава решението на Окръжна прокуратура в Плевен, че Стефка Григорова не е извършила никакви престъпления в качеството си на директор на Регионалния исторически музей. Сега директор на Регионалния исторически музей е Соня Стайкова. Оказва се, че тя също не отговаря на изискванията, поставени от кмета на Плевен към Стефка Григорова. Моята длъжностна характеристика отговаря точно като нейната, която беше преди. Ние съм с завършеното висше образование, с специалност история, с допълнителна квалификация. Да, значи това е което да. Но вие тази длъжностна характеристика не сте я виждали? Нейната не съм. А тази, за която спомена колежката? Не, значи той всеки си гледа, нали ви е ясно, че когато ви назначават, всеки си гледа неговата длъжностна характеристика. А това ли е вашата длъжностна характеристика? Упоменато ли, че трябва да сте автор на публикации? Не. По какви критерии е назначена новата директорка, остава загадка. Кмета на Плевен, професор Димитър Стойков, не пожела да застане пред нашата камера, за да хвърли светлина върху тази мистерия. А битката на Стефка Григорова със своя бивш работодател продължава на съдебната арена. Вие гледате Граждански контрол. В репортажа, който видяхте, няколко пъти беше споменаван кметът на Плевен, професор Димитър Стойков. Затова, както изисква журналистическата етика, той трябваше да е наш гост в студиото. Вместо него, обаче, тук е Светла Костадинова, която е редактор, една от редакторките на предаването. Тя ще ни разкаже защо Димитър Стойков не е наш гост. Светла, здравей! Защо сега пред мен на този стол вместо теб не седи кметът Стойков? Ние сме оставили един стол и за кмета... Символично, да. Символично, да, и за кмета Стойков. За наше съжаление, той не присъства тук. Наистина ние имахме огромното желание всичко това, всички тези репортажи, които заснехме, единия от които вече и видяхме, да бъдат видени от самия него и той самия да коментира всичко това. Както и ти спомена, журналистическата етика и обективността изисква именно това и нашето желание в предаването е винаги да видим всички страни по един проблем. Да, но нямаше как това да се случи сега. Близо един месец, повече от месец, всъщност ние комуникираме по някакъв начин с пиар отдела на кметството. И най-напред при първия ми разговор, когато аз обясних какви сигнали сме получили, какви репортажи сме заснели, Надя Стефанова, пиарката на кмета на Плевен, ми каза, че датата, която сме насрочили за предаването, е много некоректно насрочена, защото те нямат време да се организират и така да осигурят присъствието на кмета на Плевен в студиото ни. Тук е важно да упоменем, че ние сме достатъчно толерантни към всички наши гости и питаме първо тях кога им е удобно. Съобразяваме с техните графици, защото каним експерти и от държавната администрация и извън не, разбира се. Ние правиме записи на предаванията, тъй като и така ги съобразяваме с тях. Аз не виждам защо господин Стойков, може би ако трябваше, аз и тогава ви казах и на вас, да му платиме транспортните разходи. Ако трябва, кола ще го вземе от Плевен, ще го докара до София и ще го върне за наша сметка. Но въпреки това, те не пожелаха. При подготовката на самото предаване екипът ни разгледал сигналите, постъпили в редакцията ни. Заснехме и репортажи в Плевен. Какво е твоето впечатление?
Моето впечатление от така самите действия на кмета е обосновано единствено и само на това, което имаме ние като сигнали, на това, което сме проверили. Аз държа да отбележа, че по никакъв начин нито съм живяла някога в Плевен, нито имам нещо общо с този град и нямам абсолютно никакъв интерес да говоря нещо, което би могло да е в нечий ущърб. Искам да ти кажа нещо друго. Лично мое впечатление. Аз гледах България без цензура с Николай Бареков в Плевен и се чуваха скандирания срещу кмета от хората, които се бяха събрали, а и хората, които бяха и на трибуната при Николай, не се изказаха много добре за кмета. Всъщност града затъва и това е общото мнение в самия град. Смятам, че това е недоволство основателно явно. Може ли да сме сигурни, че сигналите срещу кмета на Плевен не са просто злословене? Написали сме го този въпрос, защото е правилно според мен. Да не каже някой, че показваме нещата от едната страна. Всъщност не искахме той да бъде тук, но колкото знам, той е кмет от ГЕРБ. Това не е нещо лошо, разбира се, но там има една повеля, т.е. на техния вожд, да не се стъпва в студиото на нашите телевизии. Какво е твоето мнение в случая и защо, в смисъл, самия кмет се държи доста... Не искам да го квалифицирам, само аз имам доста информация за него какво прави. Той всъщност и, понеже с нашите кореспонденти, които работят в Плевен, те срещат големи трудности. Борбата с общината, идват хора, жалват се в офиса, подават своите жалби, търсят съдействие и от нашите юристи в Плевен. Обаче, когато се стигне до общината, там удряме винаги на камък. Влизането в общината е много трудно, т.е. с пропускателен режим. Ще започна от тук, т.е. ще продължа сагата с нашата комуникация и след това ще коментирам това, което ти ме попита като за моето мнение, дали всъщност това не е злословене просто срещу добрия човек, който си върши работата, а някой е решил да го оплюе, да речем. Извинявай, коя работа? Понеже аз знам, че той работи на 3 места. Той е професор, доктор преглежда пациенти, кмет и преподава. Затова питах коя от работата. В случая ние ще коментираме или по някакъв начин ще засегнем работата му като кмет. Разбира се, ти започна така една болезнена тема, която доказва, че всъщност това, което сме получили ние като сигнали, не е откровено злословене. Закона за местното самоуправление и местната администрация посочва, че един кмет може да работи само като такъв. В случая професор Димитър Стойков има договори за извършване на трудова дейност и в медицинския университет, също така и в университетската болница. На едното място той е преподавател, на другото място той работи като хирург. Нищо лошо няма в тази професия, но поне аз лично от журналистическия ми опит съм виждала и други лекари, които влизат в политиката, но те прекъсват медицинската си дейност. В този момент очевидно те правят избор дали да бъдат политици, дали да управляват град или пък да бъдат народни представители, примерно, или да влязат в политиката по някакъв начин или да продължат. Аз ти предлагам да видим как гражданите на Плевен отговориха именно на тези негови действия. Да видим следващото видео. Бившата директорка на историческия музей в Плевен Стефка Григорова не е единствената, която смята, че е загубила работата си заради неправомерни действия на кмета на Плевен. Затова, след като не успяват да постигнат диалог с кметството, тя и останалите потърпевши създават инициативен комитет и започват събирането на подписка с искането за оставката на професор Димитър Стойков. Те се надяват поне чрез това свое действие да постигнат справедливост и възмездие. Инициативният комитет на пръв поглед възникна спонтанно.
Но след като се събрахме, се оказа, че много от гражданите на Плевен отдавна са озряли за едно такова обединение, тъй като през последните 2 години много от нещата и от политиката на община Плевен вече наистина са нетърпими. Едно от нещата, които правят много силно впечатление, това е безразборното масово уволнение на хора, които от десетилетия работят в определена институция. Има изработена една политика по време на тези масови уволнения. Задължително уволнение се обвинява в всякакви прегрешения. Задължително кмета Стойков го заплашва с прокуратура, с съд, издава присъди предварително. То е ясно, че всеки един кмет, който идва на власт, така да се каже, започва да се опитва да слага свои хора в съответните институции и така нататък. Въпреки че аз съм, така бих казал, че смея да твърда, че имам име и съм се наложил такава своята професия, въпреки всичко той намери начин да ме съкрати, да ме уволни. С какви мотиви? Лошото беше това, че той така публично каза, че има финансови злоупотреби от моя страна и че ще се правят проверки и така нататък. Направиха се проверки от прокуратурата, икономическа полиция, аудити, откъде ли не. Нали, буквално казано, счетоводството на ансамбъла беше разкатано. Лист по лист, страница по страница, доколкото разбрах и по указание на кмета, е казал, трябва да намерите нещо там. Ами кмета не можа да разбере, че има и директори, които или управляващи, които не крадат. Нали? И аз смея да го твърда, прокуратурата излезе с решение, че няма данни за нарушение. Не за 5 лева, ами за 5 стотинки нямам така нарушение, злоупотреби, финансови злоупотреби. Но въпреки всичко аз бях отстранен от работа. При мен нещата горе-долу случиха така. Той съкрати щата, след като създаде Център за градска мобилност. Бях началник на паркинги и гаражи към общината и съкрати щата, след което ме уволни. На мое място беше назначен друг човек с друго намаляване на щата, но работа, която извършвате най-съща. Много от бившите ми колеги не разговарят с мен, страхуват се, бягат от мен, с някои, които се срещаме, минават на другия тротуар и така нататък. И това е разбираемо. Това е страха в тях. Другата причина за формирането на този граждански комитет е лошото състояние, в което се намира града ни. Плевен се превърна в едно сметище последните 2 години. В този град цари голямо безхаберие. Почти нищо не се случва от обещанията на кмета Стойков, това, което беше обещал в мандата си, че ще възобнови града, ще докара млади хора, ще го възкраси и така нататък. И в случая, може би, от град с история се превръща в град история Плевен. Все повече и повече. Една затворена крепост е тук, тази червената сграда. Понякога се питам дали това е кмет или султан. Нямате достъп до него? Не само аз. Не само аз. Мои познати приятели, с които се виждам, които живеем заедно, са ми казвали, че са записвали срещи. Него постоянно се е заед, се го няма, се има някакви ангажименти и така нататък. Това не е само при мен. До момента подписката с искане за оставка на кмета на Плевен Димитър Стойков съдържа около 4000 подписа на граждани, недоволни от неговото управление. Видяхме във видеото още недоволни от управлението на Плевен. Някои от тях лично са пострадали от действията на кмета, а други 4000 са поискали оставката му на база на гражданското си недоволство от неговото управление. Това дали ще доведе до реално депозиране на неговата оставка, остава една голяма въпросителна. Мен ми хареса изказването на човека, последно, дали е кмет или е султан. Свето, как ще коментираш? Ние не можахме да довършим и предишния си разговор за комуникацията с общината? Ще започна от това, което видяхме в видеото. Това, което ми направи впечатление на мен, е, че е направена финансова проверка на Северняшкия ансамбъл.
И на историческия музей. Да. Също е направено. Също, точно така. И всъщност има уволнения на база на някакви обвинения за финансови злоупотреби, които не само, че са недоказани, а обратното. След проверката на прокуратурата става ясно, че такива нарушения изобщо няма. В този смисъл, това, което виждаме, е, че кмета влиза в ролята на съд, може би, защото той уволнява хора за неща, които по никакъв начин не са доказани. Той издава присъди. Той казва, ти си крал, давате на прокуратурата. Прокуратурата 2 пъти вече постановява, че няма злоупотреби нито с историческия музей, нито с Северняшки ансамбъл, а тези хора са обвиняеми. Той им повдига обвинения по този начин. Да. Прокуратурата 2 пъти връща, че няма такова нещо. Той обжалва, прави се нова проверка и на последна инстанция казват, няма злоупотреби. На всичкото отгоре Стефка Григорова, директора на Регионалния исторически музей, е била възстановена веднъж, след което виждаме, че е променена длъжностната и характеристика, само и само за да не бъде тя директор. Очевидно това е личностна, може би, борба. Това са номера от стевски вечеринки, би ги нарекал аз, защото специално за Стефка Григорова, тя е уважаван човек в града, грижила се за музея повече от достойно. Да, искала е пари от кметството, защото това е град с огромна история. А те го превръщат в момента град история. Това е и задължение на кмета според Закона за културното наследство. Кметът, т.е. музеите се финансират от държавата и от общината. В случая, както разбрахме от репортажа, конфликта между тях двамата е тръгнал от там, че Стефка Григорова е изразила претенции към общината, финансови, за това, че общината не отделя пари, така както закона я задължава. И на практика музея се финансира само от държавата. Аз в случая не познавам нито Стефка лично, нито някой от хората в репортажа. Но това, което знам като гражданин и като човек, който работи в медии и борави с институции, е, че трябва да се предприемат действия тогава, когато закона отговаря на тези действия. В случая виждаме, че тези хора са уволнени, без да има някаква причина за това. Също така, в момента, това, което всъщност трябва ние да направим, е да зададем публично въпросите, които щяхме да зададем на кмета Димитър Стойков, ако той беше в студиото. Всички тези сигнали, които са получени до нас, идеята беше той да ги коментира. Окей, ако той има своя отговор, да го даде. Ние все още очакваме това. Нашата роля е да покажем и двете страни. Сега ви предлагам да видим новините по Нюс 7 и след това да продължим студиото по темата за град Плевен. Вие сте с предаването Граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Преди новините ви показахме репортажи от Плевен, в които беше изразено недоволството от управлението на кмета на града Димитър Стойков. Видяхме също, че близо 4000 души са подкрепили подписка с искане за неговата оставка. В студиото ни днес, вместо кмета на Плевен, който след дълъг размисъл отказа да дойде, е Светла Костадинова, един от редакторите на нашето предаване. Уволнените от кмета общински служители са едни от хората, сложили подписи си под искането за оставка. Дали това не са хора, които искат лично отмъщение, а не обществена справедливост, Светла? Това, което виждаме и това, за което разказаха и репортажите, са фактите, а те са, че в действията на кмета наистина има някои закононарушения. Това са неща, които не просто ние наричаме така, това са неща, които са... Всъщност може да го видим, господин професор доктор Стойков. И да му зададем въпросите. И да му зададем нашите въпроси. Добре си да имам, както винаги си мълчи. Да, излезем от тази хумористична... Но поне да го видим, защото не можахме да го чуем. Моето общуване или опит за общуване с него стигна само до телефонните разговори с неговата пиарка Надя Стефанова. И така и не можахме да му зададем въпросите за тези 3 длъжности, на които той работи. Да го оставяме с неговите длъжности. Мен лично по-ме трогват. Аз пак ще спомена България без цензура, тъй като я гледах много внимателно за Плевен. Плевен ми е много любим град. И там има невероятни хора. Видях на площада едно момче в инвалидна количка,
съдбата не му се усмихнала определено. Родил се епилептик, след битов инцидент вкъщи остава и без крака. Нещастен случай. Това момче има и дете на година и половина, млад човек няма и 30 години, на 28 години. Иска жилище, общинско жилище, тъй като той е 90% нетрудоспособен, иска общинско жилище. С големи мъки му отпускат това жилище, което се оказва на третия етаж. Как да се качи на третия етаж с инвалидната количка? Отделен е коментарът, че вътре в самото жилище няма, всичко изподчупено, изпотрошено, няма абсолютно нищо вътре. Крановете на мивките са махнати. Когато той подава жалба, му казвате ми, това е, ако искате се откажете. И ако ние в случая бяхме попитали общината за действията и щяхме да получим отговора, че е разгледана жалбата и че е отпуснато съответното жилище. Да, опита показва, че се дава тази част от отговора, която е удобна, а другите малки подробности, които са много съществени всъщност, че това жилище не може да бъде ползвано, те остават така някъде в пространството. Ние сме давали, имахме не един репортажи за Плевен. Има незаконни стълбове на електропреносни. Мисля, че ВМ беше там като оператор. Ако не се лъжи или ЧЕЗ, вече са ми каша в главата операторите кой къде е. Насякъде има проблеми с тях, но мисля, че ЧЕЗ бяха точно така. Благодаря ти. Незаконни стълбове, по които тече електроенергия, т.е. тока тече, те са незаконни, в общината ни реагира. Строеж, който на гуми за център, който е на кръгово кръстовище, с износ на кръгово кръстовище, запушена река, която река, която е и преливала. Освен това е констатирано, беше от басейнова дирекция, че не трябва да се строи в коритото. Никаква реакция от този човек. Никаква. Не само никаква реакция. В случая ще се въздържа да нарека това нещо съдействие от страна на общината, макар че вече го изрекох, но ти връщаш към един случай, който разгледахме наистина с строеж на един център за гуми. Тогава това, което видяхме, че стълбовете на ЧЕЗ изведнъж са се оказали незаконни. Значи те са били положени там 70-те години, примерно. Окей, но въпросът е, че са незаконни. Има подадени сигнали, хората се притесняват, че им спрат тока, тъй като това е производствен парцел там, квартал, както и да го наречем, са притеснени, подават документи, оказват, че незаконен стълба и може да го бутнат всеки един момент и те да останат без електричество. А всъщност бутането на стълба осигуряваше комфорт на фирмата, която строи този център за гуми, за да освободи терен за строежа. Наистина абсурдни неща и именно за това всъщност искахме очи в очи да зададем всички тези въпроси. Аз искам да разкажа за моята комуникация с Общинската избирателна комисия в Плевен. Тъй като до тях е подадена жалба за това, че кмета работи на 3 длъжности и това беше предходено от мой разговор в Централната избирателна комисия. Там ми обясниха, че единствено Общинската комисия има правомощия да прекрати предсрочно мандат на кмет в подобни случаи, когато се нарушава закона. Съответно, аз се свързах с председателя на Общинската избирателна комисия в Плевен, който ми обясни, че комисията се е събирала и е обявила решение. Аз знам от жалбоподателите, които се обърнаха към нас, че те не разполагат с такъв отговор и с решение. Комисията била решила, че жалбата не се уважава. На мой въпрос, установили ли са, че наистина има 3 трудови договора или не? Защо не пуснат прокуратурата на пък на кмета да го провери него? Както той праща прокуратурата на други служители и това е чиста клевета от негова страна, се оказва. И то не веднъж да кажеш, веднъж имало е съмнения, аз ще го разбера, може би аз ще постъпя по същия начин. Втори път обаче, и то на много важни културни звена, Историческия музей, ансамбъл. Явно се подхожда избирателно, защото и в случая от Общинската избирателна комисия ми казаха, в тази подадена жалба ние не сме имали доказателства за това, че той наистина е на 3 трудови договора и ние не сме разследващ орган, за да го установим. Окей, но хората, които подават жалба, те нямат достъп до всички тези институции. Те също не са разследващ орган.
Така е. Аз сега ти предлагам да видим още една гледна точка. Имаме трето видео от Плевен. В него е включен и общински съветник Спартански. Да видим. Георги Спартански, да. Георг Спартански е общински съветник в местния парламент в Плевен. Той е един от тези, които не се страхуват да посочат слабостите на настоящото управление в общината и конкретно на кмета Димитър Стойков. С Георг Спартански разговаряме за отстраняването на Стефка Григорова от поста директор на историческия музей, както и за други уволнения при идването на власт на сегашния градоначалник. Наистина чистката беше огромна. Бяха пометени хора с единствения негласен практически мотив, който не е публично обявен, че са част от и назначавани по време на старото ръководство. По отношение на тези уволнения, картинката е ясна. Огромната част от хората, които въобще си направиха труда да заведат дела, ги спечелиха. По-интересно е какво случи след това. На другия ден, след формалното им назначаване на работа, им бяха връчени нови заповеди за уволнение, което си е чиста гавра от позицията на силата да разполагаш с съдбата на един човек и свърляйки го като парцал по най-унизителен начин на улицата. Това е абсолютно недопустимо. По този начин се заобикали и закона. По думите на общинския съветник от Плевен Георг Спартански се оказва, че и професор Димитър Стойков не отговаря на изискванията за заеманата от него длъжност – кмет на Плевен. Това е така, защото освен като кмет, професор Стойков работи и като хирург в местната университетска болница. Освен това е и преподавател в медицинския университет. И на двете допълнителни места работи на трудов договор, което е в разрез с законодателството. Оказва се така, че гражданите избират едно лице да бъде кмет на общината. Той като кмет не е на нормиран работен ден, ти си кмет 24 часа на ден. И в същото време, когато те очакват да решава обществените проблеми на града и на общината, които не са малко, той продължава да работи като хирург. Аз винаги съм казвал, лекар и хирург е една достойно уважавана професия. Преподавател в хуманитарен университет, какъвто е медицински, е също уважавана професия, но човек трябва да има приоритети и да се определи дали ще работи в частна полза, като полагайки труд по трудов договор, било като преподавател, било като хирург, било и като двете длъжности, или ще бъде кмет на град Плевен, т.е. на община Плевен. Това разкрачено положение, освен че е неморално, е и незаконно. Интересно как би се произнесла по казуса Централната избирателна комисия, когато прочете аргументите, с които общинската такава отказва да прекрати пълномощията на кмета поради явното и грубо и продължително погазване на закона. Смешен е аргументът на Общинската избирателна комисия в решението, с което те отказаха да прекратят пълномощията на кмета, като по същество казаха, че липсват доказателства за твърденията на тези, които са подали молбата, с която са сезирали Общинската комисия. Те казват така: ние не сме разследващ орган, дайте ни доказателства, че лицето Димитър Стойков, кмет на Плевен, полага труд по 2 допълнителни трудови договора. И освен това, по повод на едно питане по Закона за достъп до обществена информация до кмета, той лично саморъчно е написал: да, вярно е, работя по такива трудови договори, и се е подписал и сложил печата на общината. Аз не знам какви нови доказателства и трябват на Общинската комисия при това положение. Това съвсем не е всичко. По думите на Георг Спартански, градоначалника на Плевен не се съобразява и с решението на Върховния административен съд по отношение на признатото за незаконосъобразно вдигане на местните данъци и такси. Наредбата, с която се подготви изменение на наредбата за местните данъци и такси на територията на община Плевен, е подготвена незаконосъобразно и естествено, че тази наредба беше атакувана в съда, беше отменена на първа инстанция от Плевенския административен съд. След това ръководството на община Плевен счете, че трябва да води битката до край и подаде жалба. Гледа се делото и на втора и последна инстанция Върховния административен съд на Република България, който потвърди незаконосъобразността на тази наредба с новите данъци и такси. Тя беше отменена. Друг е въпросът, че при това положение таксите трябва да се върнат на размерите от 2011 година. А в момента, въпреки това, те се събират по по-високите размери, което е абсолютно незаконно.
От разказа на общинския съветник Георг Спартански става ясно, че и кметът на Плевен не отговаря на изискванията за длъжността си. Защото в разрез с закона работи освен като кмет, също и като преподавател и като хирург. Получихме ли ние поне някакъв коментар от него или от пиарите му на този факт? Разбира се, не. И тук следва да отбележа, че както ти отбеляза в началото на предаването, ние сме толерантни винаги към гостите, държим да имаме всички гледни точки. В случая аз мога да заявя съвсем отговорно, че сме били най-толерантни към кмета на Плевен, защото ние чакахме повече от месец той да има удобно за него време, за да бъде тук в това студио. Най-накрая все пак получихме официален отказ, защото ние го чакахме, беше в командировка в чужбина. Той се върна. След това имаше някакви други ангажименти и месец след първоначалната комуникация и след обвинението, че ние не желаем да му осигурим достъп до нашето студио, той все пак отказа. Така, това, което каза общинския съветник Спартански, ми направи впечатление за такса смет, че тя е атакувана, има постановление за нея. И въпреки това, по решение на кмета се изпълняват новите наредби, а не тези, които е върнал съда. Да, тук... Което е парадокс. Той всъщност не изпълнява разпоредбите на съда. Да, това мисля, че от всички репортажи, които гледахме досега, е поредния случай, в който общинската администрация в Плевен не изпълнява съдебно решение. И това е факт. Това не е нещо, което ние по някакъв начин констатираме. Така е. Темата ни днес е за град Плевен и как се управлява той. Разбрахме от трите видеорепортажи, че хората в града са недоволни от управлението на кмета Стойков. Аз си зададах няколко въпроса от всички тези репортажи. Ще помоля и Светла Костадинова да ги коментираме заедно. Много от неправомерно уволнените, не всички, но много от тях са завели дела срещу кмета, т.е. срещу общината. Те са загубени тези дела, т.е. спечелили са уволнените. Тук е въпросът сега да си отговорите всички вие, скъпи зрители, най-вече плевенчани, да си отговорят на въпроса кой плати разходите за тези дела? По принцип, губещата страна ги плаща. В случая ги плаща общината, респективно ги плащате вие, плевенчани, от вашите данъци, от това, което оставате като данъци във вашия град. От по-високите, новите местни данъци. Ето тук е много важният въпрос. След като този човек е избран мажоритарно, той е избран той, защо не носи персонална отговорност за своите действия? Неправомерни. За съжаление, за пореден път този въпрос остава риторичен. Абсолютно риторичен. И за пореден път виждаме, че има някаква избирателна пропускливост на законовата система, на системата, която управлява спазването на законите. Колко уволнени има от него? Така. Това е интересен въпрос, защото един от сигналите, които получихме, е свързан с това, че уволненията, кмета е, извинението за уволненията, всъщност е факта, че той е искал да оптимизира администрацията. Тоест, на пръв поглед виждаме едни мотиви на един добър стопанин, който иска да няма раздути щатове и така нататък. Колко човек уволняват? Фактите обаче са следните. 37 уволнени, 38 назначени. Чудесно, той е оптимизирал, даже е повишил бройката, което е честито. Да, този мотив автоматично отпада, виждаме, така че... Аз се извинявам, че за такава сериозна тема се усмихвам, ама ми е смешно, че такъв човек може да бъде кмет на град и то толкова голям град и така голяма област. Всъщност снимахме и още видеа. Те не ги пуснахме, тъй като щяхме да пренаситиме с видеоматериали. Но имахме видео от неговата къща в селото, в което живее до Плевен. Цялото село е с разбити улици, все едно след бомбардировка. Около неговия палат би го нарекал. Всичко асфалтирано, все едно гледате магистрала Тракия. Да, това също е интересен факт, наистина. Знаем също и за други обещания негови, които не са спазени. Искам да знам, че времето напредва. Искам да спомена още нещо, което сме получили като сигнал в редакцията ни, за това как се извършват обществените поръчки. Знаем
за проект, който е на стойност 5 милиона лева за обновяване на панорамата, прословутата плевенска панорама на Кайлъка и на моста на Осман Паша. Този проект на стойност 5 милиона лева е възложен на фирма, която е назначила подизпълнителни, като по договор фирмата няма право, заради това, че се усвояват европейски средства, да назначава подизпълнители. И откъде е фирмата? От кой град е? От Пазарджик. Кои са подизпълнителите? От Плевен. Тук веднага може да си зададете въпроса как стават тези врътки в цялата ни държава. Назначават главен изпълнител от Пазарджик, пък той взима по-малките. Тоест местните фирми, които всъщност изпълняват проекта, взимат и по-малко пари, респективно по-малко данъци влизат в тази община. И естествено условията в конкурса са такива, че остава само да бъде споменат цвета на очите на този, който трябва да управлява фирмата и други неща, които така стесняват периметъра, че някак си винаги водят към фирмата, която печели. Така ще я наречем. Светла, мисля, че е добра идея да помислим за едно предаване, обобщаващо предаване на това, което сме правили до момента за месеца или за всички наши случаи с и другите редактори, ако трябва и нашите репортери да са в студиото, да може да се коментират комуникацията ни с институтите, защото там срещаме голям проблем и бих го нарекал и некадърност. Мисля, че е добра идея. Какво ще кажеш? Добра идея е наистина, защото всичко това, което се случва зад кадър, наистина остава скрито. Наистина ние не занимаваме зрителите с него, но в много случаи то е показателно и наистина е важно за това как всъщност се случват нещата в държавата. Така е, тези институции, държавните институции са създадени за да обслужват нас. Ние им плащаме заплатите. Реално е така. Аз искам да хвърля една ръкавица към кмета Стойков. Професор Стойков, ако имате поне малко достоинство, си подайте оставката като кмет на Плевен и нека Плевен да бъде управляван от един по-добър кмет, защото видимо е, че вие имате страст към другата си професия повече, отколкото към това да бъдете кмет. Искрено ви благодаря на всички вас, драги зрители, че бяхте с нас. Благодаря и на Светла за това обобщение, което направихме. Съжалявам, че кмета не е тук, за да си каже мнението. Това беше по-спортменското, според мен, но това си е негов проблем и негово решение. Хубав ден ви желая.